Доброто с посветил Назов, 7 сутринта. Първо редовно заседание на 47-то народно събрание. Председателският съвет реши пленарния ден да започне с изслушване на министъра на културата професор Владислав Минеков. Той ще отговаря на депутатски въпроси по казуса с вестник Труд. Ще бъде създадена и временна комисия за изработване на парламентарен правилник. Докато това стане, депутатите ще работят по стария. За сега няма да бъде въвеждан зелен сертификат за депутатите. Те първо обаче темата ще бъде обсъждана в пленарна зала. Коалиционното споразумение на финалната права. Така определи преговорите с председателят на Продължаваме промяната Кирил Петков. БСП обявиха, че вече нямат забележки по текста. Левицата са получили окончателното споразумение късно снощи. Предстои Националният съвет на партията да го одобри. До края на деня трябва да стане ясно и дали Демократична България ще го подпишат, а Има такъв народ все още искат корекции. Според Петков обаче все още не е постигнато окончателно съгласие около персоналния състав на Министерския съвет. Очаква се днес да стане ясна структурата на кабинета. Стана ясно още, че икономическият ресор се разделя на две – икономика, индустрия и иновации и растеж. Защото самите групи в момента и коалиционни партньори така съвещават помежду си, кои да са техните предложения. Така че очакваме съвсем скоро време да ги получим, но още нямаме този лист. За част от хората ние знаем за нашите, разбира се, но за техните не. И сме се съгласили така заедно, коалиционните партньори, че докато не финализираме политиките, няма да излизаме пред медиите и с имена. На заседанието си днес служебното правителство ще решава дали общините да получат допълнително финансиране, за да се компенсират родителите, останали вкъщи заради онлайн обучението, въведено при пика на четвъртата COVID вълна. Ще бъде обсъдено и отпускането на безвъзмездна помощ за туроператорите за нереализирани пътувания. В дневния ред са включени общо 21 точки. А в рамките на заседанието те ще обсъдят и дали общините да получат допълнителни средства за компенсиране на родителите, останали вкъщи заради онлайн обучението. Както вече разбрахте, кабинетът ще обсъди и дали да отпусне безвъзмездно помощ на туроператорите заради нереализирани пътувания вследствие на COVID-19. А сега, към данните, 2299 са новите случаи на коронавирус за последните 24 часа у нас. Положителни са малко над 8% от направените тестове. Починалите за последното денонощие са 103. 97% от тях не са били вакцинирани. 650 са новопостъпилите в болнични заведения, а общо хоспитализираните са 5702. В интензивни отделения са 627 души. Оздравелите са 2016. Във вторник са били поставени 17802 дози ваксини. Скандално видео, предоставено от ITV News, постави кабинета на Борис Джонсън в неудобна ситуация. На запис, направен на 22 декември миналата година, бивша говорителка на британския премиер се шегува за провеждането на коледно парти на Даунинг Стрит 10 в момент, когато в страната е в сила пълно затваряне. На пресконференция Алегра Стратън признава пред свои колеги, че е имало почерпка с сирене и вино без социална дистанция, но все пак твърди, че това е било бизнес среща. Според източници на BBC, партито се е състояло на 18 декември миналата година и на него са присъствали няколко десетки хора. Даунинг Стрит отрича да е имало прием. Опозицията определи видеото като обида към всички британци, които миналата година не са имали възможност да бъдат със своите близки по празниците. Норвегия обяви нови мерки, за да спре разпространението на COVID-19. На домашни събирания не може да се канят повече от 10 души, като хората трябва да са на дистанция от метър с всеки, който не е член на домакинството. Заведенията, където се сервира алкохол, ще затварят в полунощ. Мерките се въвеждат за 4 седмици. Изключение ще бъде направено за Коледа, когато на семейни тържества ще могат да се събират до 20 души. Бурята бара върхлетя бреговете на Великобритания и Ирландия. Бурните ветрове предизвикаха гигантски вълни на остров Ман. Очаква се скоростта на вятъра да достигне 70 км в час. Бурята затвори пътища и остави хиляди домакинства и офис сгради без електричество. Проливните дъждове на места предизвикаха и наводнения. В 12 области училищата са затворени.
И за финал се връщаме у нас. По традиция, студентския празник 8 декември е свързан с пътувания и няколко дневни празнувания. От пътната полиция предупреждават пътуващите да подготвят автомобилите си за зимни условия. Останете с Денят започва и Христина Христова. Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и на мобилното ни приложение. Следващата емисия посветена се в 8.